Тези, които бяха написани на тези зловещи рецепти. Имаше странни неща в нас. Повтори се малко в някакъв вариант това, което е станало с Тютюн на Димитър Димов. Излиза романа Тютюн, Съюз на писателите се събират, няколко дневни заседания заклеймява тотално романа и внезапно Вълко Червенков, знаковия образ на най-голямата ретроградност в българското политическо лидерство и управление и мислене през цялата ни по-нова история, той в една статия в работниците дело защитава романа. И така дава път на романа да извърви през времето и на Димитър Димов да стане класик. Разбира се, веднага да се прикачва в инфекция на писателите, трябваше да го научат как да вкара една втора линия, партизаните, проче, да има малко равновесие между Ирина, буржуазната жена и да има една друга жена, която нещо друго да покаже на кините и така нататък. И въпреки, че на Димов му беше наложено едно такова нещо, все пак трябва да ви кажа, че Димов се справи с тази. Големият писател, той успява да мине между стилите и харизмите на времето, на цензура и така нататък. Защото той там показва съдбовни характери. Дори в тия така доста поизмислени и измъчени образи, които той трябваше допълнително да направи, той показва съдбовни характери. Големият писател винаги над условности. Ето така стана с този роман за чест на българските писатели. Те защитиха роман. Може би това даде възможност да се направи след това и филма, защото не беше лесно. От един заклемен и отречен роман, от него като направиш и филм, това вече става доста така, доста сложно. Пак ще кажа, няма да навлизам в територията на колегата, но аз, както гледам филма, виждам, че в него има няколко финала. И в това няколко финалия на филма виждам така отчаяната борба на създателите на филма вече по някакъв начин да преодолеят онази съпротива, която филм отново щеше да предизвика след ретроградната част на българското общество. И тази мечта за Памир, осъществената, и след това спасяването на една част от тях и така нататък. Не само създателите на филма, самата Блага със сигурност така доста се е борила със себе си, защото отново ще ви кажа, вашето трезво, рационално, много правилно мислене не допуска онези спънки, онези подводни камъни, които всяко произведение, като това, което се опитваше по някакъв начин да покаже, че тази система сигурно много красива, този порив към ледения бряг сигурно прекрасен, няма нищо по-хубаво това нещо, но то е обречен, това е безсмислено. Защото накрая всички загубиха посоката и ги водеше човек, който казва, знам къде е посоката, но си казва, аз не знам къде ги води. Всичко това са метафори на това време. Вие младите не сте в състояние да ги възприемете така, точно както ние ги възприемем, защото ние знаем какво беше това време, което изведнъж наистина човек започна да се пита къде отиваме и какво става. Това е патоса на романа на Блага. В голяма степен е постигнат и в филма. Филм е вълнуващ, филм е въздействащ. Пак ще кажа, може би ми излишно дължини, може би така за предзастраховка или за нещо друго. Да някои неща се преекспонират. Независимо от това, това е един свободен филм, много специфичен и изключително сложен филм, в който ще покаже силата на вътрешната свобода. Това е една друга тема от това. Вътрешната свобода, защото външно не можеш да покажеш, че си свободен. Вътрешно обаче ти си свободен. И този конфликт, виждаме тук някои тези герои, именно този конфликт ги раздрусваш. Какво е това свободата? Свободата може би беше накрая да висиш на това въжено мъртво, спасен от другите, във въздуха си над всички, но мъртво. Това е също свобода. Това е цената. Ако има някакви въпроси, с удоволствие ще отговоря, не искам да отричавам